Здравейте, ловчета! Директно от мястото, където има храна за цяла България. Ето, тук колегите отляво продават царевичка, 5 долара кучана, подправки, маста с подправки, виж какво става, майка. Така, опашка, там много, много хубава риба продават, картофки. Тука какво се продава, я да видим. Майка, какво правим тука? Кисели краставички. Вижте какво става дума. 15 долара бурканчето, кисели краставички, всякакви видове има. Тук какво продават тия пичо, я да ги видим. Охо, веджи тофу, виган фиш, пиленца. Много ярени. Много ярени, много пиене. То ангел ще излита, е. А тая е прилеп до него. Я да видим какво става тук тия китайки. Та лаперта, какво правят там. О, тук продават много хубава. Като нашите палачинки. Ма не са палачинки, ами друго е. Бухтички. С пудра захар. Красота. Ей, хората чакат на опашки. Сега да ви покажа тук гевреци, пресни гевреци. От 10 долара парчето. Ей, какво става. И кознаци има даже. Ей, какво става, майка. Гевреци да продаваш в Америка, майка. Ей, така облякани с костюми. Па чудеса, бе. Чакай, къде минем. Дай да видим тук какво продават. О, виж за какво става дума. Направо влизам в кухнята, ни питам. Кухнята. Гледай какво става. Vegetarian? Pork. А, така, гледай какво става месото. Вкусоти. Мале, ако знаете как мирише хубаво. Направо влизам вътре в ресторанта, в кухнята. Ще ги обърнем чето. Гледай какво става. Is it chicken? Yeah. Nice. Пиле. Прясно пиле. Айде, приятели, оставям ва. Отиваме тук да се нареждам на опашите да скупвам малки кисели краставички и до нови срещи.